Европейският съюз предлага ограничени права на престой на британски граждани на своя територия след Брекзит. Това става ясно от писмо на британския министър за Брекзита Дейвид Дейвис, изпратено до парламента в Лондон. Брюксел е предложил британците да имат право на престой само в страната на пребиваване в момента на напускането на Великобритания. Не се гарантира никакво право за движение в Европейския съюз, например за работа или следване в съседна страна членка. Това съобщава Дейвис в писмото си до горната камера на парламента. Въпросът ще бъде предмет на допълнителни разисквания в нужния момент, уверява британският министър. Бъдещите права на живеещите в Европейския съюз британски граждани и на живеещите в Великобритания граждани на блока са един от въпросите, които Европейският съюз иска да уреди в първия етап на преговорите и едва след това да се премине към бъдещите търговски отношения. Принципите на приемственост, реципрочност и недискриминация са от особена важност при уреждането на свободите за гражданите на двете страни. След първия пълен кръг на преговори през миналия месец, главният преговарящ от страна на Европейския съюз Мишел Барние заяви, че между двете страни съществува съществено отклонение по отношение на това как да се защитят правата на чужденците. Следващият кръг от разговорите ще се проведе в края на август.